Здравейте хора, ние сме пак с Матей, моят много добър приятел. Канал му е Емил Деянов. Абонирайте се веднага за канала му, но и за моя естествено. Лайкнете видеото, защото той за втори път е заедно с нас. А той в момента танцува някакви тъпи танци. Така, започваме видеото. Днеска ще направим една игра, дето какво става в нея, Матей? Че не... Казваме две истини и една лъжа и други трябва да познаят коя е лъжата. Ти почваш? Добре. Аз съм на 10 години. Така. Аз имам iPhone 16 Pro Max. Добре. Аз всяка нощ си чета книга. Не, чакай, аз казах две лъжи. Наистина. Ой, хора, аз съм запис. Така. Аз имам iPhone 15 Pro Max. Аз всяка вечер преди лягане си чета книга. Така. И аз съм на 9 години. Кое е лъжата? 1000 years later. Аз мисля, че лъжата е, че ти четеш книга всеки ден. И това е грешка. Какво? Ти си Всяка... на 10? Не, аз съм на 9. И всяка вечер си чета книга. Така. И нямам iPhone 15 Pro Max. Т.е. 16. Откъде трябва да знам? Аз разпознавам телефони. Добре, моя. Извиняй, това на iPhone ли ти прилича? Гледайте хора. Това ако е iPhone, аз съм... Аз работя с Samsung. Така. Да, ама... Време за мой ред. Чакай, добре, ще го оставим. Значи, аз чета книга в 1 часа всеки ден. Аз закусвам всеки ден. Аз съм на 10 години. Вярно е, че си на 10 години и е вярно, че закусваш всеки ден. Добре. А лъжата е, че четеш в 1 часа. Не. Значи не закусваш. Да, не закусвам. Бях сигурен, че не ядеш, човече. Да, мога не ям, само обядвам и вечерям. Аз го наричам това unhealthy lifestyle. Я обясни на хората какво е това, че има българи тук сме, не сме англичани. Аз съм англичанин. Брат, те се прави българин си, бе, не се шегувай, брат. Айде кажи на хората какво. Но защо не се представяш? Човек, стола ми разгуби. Така си беше. Да, така си е бил на баба ми. На баба ми стола си е бил така. Остави го, брат. Така, те дори имат ли такъв стол? Нямат, бе, шегувам се, брат. Значи, хора, сега е мой ред. Два раунда, добре. Така, аз имам Samsung. Аз нямам череп в главата си. Не, аз казах две лъжи. Боже, към запис. Не, аз направо. Значи, аз имам Samsung. Значи ти можеш да шегуваш, аз съм отдолу. Виж. Опа, сори. Аз имам Samsung. Аз имам вентилатор, който често си го пускам. Това трябва да е. И аз имам телевизор. Може ли да повториш? Аз имам вентилатор, имам телевизор. И имам и Samsung. Телефон. Трябва да е... Не виждам никъде си вентилатор, затова виж, че нямаш вентилатор. Брат, ти тъп ли си? Да. Тоест да е. Хора. Къде е вентилатор? Знаете, кажете на Матей какво е това. Това е вентилатор. Чакай малко. Хапче за газа. Ти? Матре степен. Айде, хора, бяхме малко на пауза, че майка ми нещо не писаше. Така че, чакай да видим. Значи, нали, вентилатора го видя. Така. Телевизор и Samsung телефон. Коя лъжа? Сега трябва да е Samsung телефон. Да, защото хора, вижте. Че не мога да си отворя кълъв. Това е... Лаге! Вижте тук какво пише. Huawei.
А и тука Huawei. Huawei, братко. Мой ред. Най-хубавите телефони, братко. Най-хубавите телефони. Твой ред, братко. Давай. Аз те така ти направих лекичко, брат, и те така избега. Да, избягва. Избега, брат. Добре, значи, имам фенер, която може да ти помогне, ако те искаш помощ. Обичам да играя Roblox и имам 4 абонати. Чакай, не казах никаква си лъжа, чакай. И нямам такова. Вентилатор. Да, нямам Така, вентилатор. истината е, че нямаш вентилатор и че играеш Roblox. Така, и какво виж, че лъжата бе? И лъжата е, че имаш... Какво беше? Че имам 4... Не, чакай. Лъжата е... Какво беше бе? Аз се Ти забравя. каза, че имаш 4 абонати, а ти наистина имаш 4 абонати. Хора... Не, чакай. Аз просто си го поправих. Чакай малко, хора, той има 4 абонати, за съжаление аз имам чак 2. Абонирайте се за неговия канал и за моя, защото сме трагично състояние. Попаднали сме. Пропаднали в... Ай, също лъжата. Дали ако те не помня какво първо казах, Матей, чакай. Ние сме пропаднали като все едно сме в басейна и като сме се стигнали, нали, защото ни е страх, сме се стигнали. Като води и сме потънали, даже сме изкопали дупка в басейна и сме паднали по-надолу. Ние сме... Да, хора, чакай малко. Да, хора, знам, че съм малко скучен и говоря малко, нали, така, като дърво е така. Дайте хора, съм мистер Бикс. Затова от днес ще се постарая да съм по-готин. Ай, като някакво дърво. Ай, също сега да кажа какво беше лъжата. Лъжата беше, че... Аз имам такова. Имам. What? Ай, също аз имам фенерка, който може да го използваш да викнеш помощ. Какво правиш? Секундиш телефона. Умря ли бе? Абе, умря ли бе? Как знаеш? Абе, умря ли бе? Ще ви заде. Трябва да ви кажем чао, така мисля. Защо бе, брат? Дай още малко да поиграем. На хората да им е интересно. Да, на двамата абонати е интересно. Ето, всеки може да ми гледа канала без да се абонира. Добре, на мен може би, ако някак ти намеря канал, дори ако ти забравих името, какво правиш? И един ден ще трябва да правим видеоклипове цял ден. При мен. Трябва и мен малко да... Да, ама ти имаш по принцип повече видеа и... По принцип... моят канал е пропаднал. По принцип ти имаш повече идеи. Аз се запах идеи в един права. Всъщност, ти понеже играеш на Roblox, това е много готино всъщност. Аз мога в канала си да играя на Roblox. Абе хора, пишете в коментарите, искате ли на Roblox да играем? И също... Заедно с Матей даже. Заедно с Матей ще играем на Roblox. Той е много добър. На Roblox. Матей бе, жив ли си? Айде покажи на камерата. Добре. Главете, хора. Не сме мистер Бексмол. Ние Матей. Аз в Roblox се казвам Емил Деянов. Като канала ти буквално. Ще напишем името ми в заглавието, ако те чудите как се пише. Брат, нали знаеш, че хората могат да разберат как ти се казва герой в Roblox? Спам. Как спам? Добре, да, хора, това не беше нищо. Да, това беше името Шегичка. Това беше името му на YouTube. Само защото ми знаете името в Roblox се означава, че мога да ме хакне. Тоест може някой да е приятел, всеки просто той се казва Борис 8858 и първото ме е 1, 4. Тоест така може някой да направи. Но няма да стане. Ти в момента ми каза паролата. Не, това не ти е паролата. И ми каза и името. Не, това не ти е името. Името ти беше с друго. Добре, да го кажа ли? Не, по-добре не. Няма нищо да ти стане, бе. Има някакъв си ютубър и Майнкрафт. Не Майнкрафт. Roblox
Roblox, където са много популярни. Всеки знае името и все още са хакнати. Добре, айде да играем още няколко рунда и спираме видеото. Добре, Че стана 10 минути. Гледай. да стане 10 минути последен раунд. Хайде ти. Не бе, дай аз и после ти. Да. Ами хора, аз имам огромна стая, в която си правя видеята. Не тази тук. Друга. Аз имам много малък... не, това е лъжа. Аз имам Лего. Аз имам парфюм. Коя е истината? Коя е лъжата? Трябва да разгледам много внимателно. Не. Тук стой. Гледай от тук. Аз това правя, аз съм да съм. Ти искаш да станеш и да Аз съм виждам парфюм, затова аз препро... Но само, че не съм виждал една огромна стая, където правиш видеоклипове. Добре. Само, че... Чакай малко, голямата стая е лъжа. Не, голямата стая е истина. Чакай малко. Не, голямата стая е лъжата. Нали? Това парфюм ли е? Да, ме реши. Не, няма да пускам. Значи, лъжата е, че имаш голяма стая. Да, това е лъжата. Ами прави значение, но аз мислех, че ще кажеш, че там кухнята е голямата стая. Не кухнята. Хола. Опа. Така, хора, Матейски ред. Реда на Матей. Хора, наистина, моля ви, абонирайте се за този канал, защото съм верно. И се абонирайте за Борис и му лайква. И също, аз виждам, че не пишете никакви си коментари. Всъщност, да, това е така. Но хора, да, наистина, знам... Пишете повече коментари, много ни помага. Чакай малко. Да, хора, знам, малко е доседно последно във всяко едно видео. Всички ютубъри казват, абонирай се, лайкни видеото, но наистина, моля ви, вижте, това е моят приятел. Ние с него правим видеа заедно. Да. Той е дошъл специално на нас, за да може да направим видео заедно. Така че, моля ви, погнай лайкнете видеото. Това. Нали? Сега това е последния рунд за това видео. Последният ахон. Човек, аз представяш ли си да има малко братче и да стане като Анди Студио. Боби Студио и брат ми. Чакай, сега. Първото, няма да кажа първото, второто, трето. Аз съм едни от най-умните вкуса ми по математика. Най-добрите в вкуса ми по математика. Аз хода на уроци по английски. И аз обичам да гледам Анди Студио. Лъжата, че обичаш да гледаш Анди Студио. Да, аз... Не обичаш да гледаш Анди Студио, защото брат буквално не съм те виждал никога да гледаш Анди Студио. Само като съм с теб съм го гледал. Да. И може би един път, защото исках да видя защо толкова много хора го харесват. Да, ти гледаш, чакай, да не казвам ютубърите, защото да си помисля, че е реклама. То си е реклама, като си говорим за себе си, но това е добре. Ние сме приятели. Ние сме бизнесмен. Бизнес. Хора, в принцип много яко да се събият двама ютубъри и да правят видео заедно. Някои ютубъри се мразят, например. Да не правим реклама. Съжалявам за паузата, но майка ми пак дойде, защото ни направи хубавите тоста. На Матей не знам дали ще му харесат, но... Личат вкуси. Да, определено. Аз съм гел, майка ми много направи такива. Гледайте колко изглежда хубаво. Лича. Да, наистина. Благодаря. Ето вижте. Поне телефона ми е по-тъпъл от тях, защото вече снимаме много време. Пипни го, пипни. Ето го. Хора, съжалявам, че, нали, така, да. Те, видя ли го колко тъпо? Добре, хора. Значи... може би това ще е край на видеото ни. Абонирайте се за мен, абонирайте се за Борис и лайквайте, харесвайте ни и да се забавлявате. Това ни е целта. Да ви е забавно, да научавате интересни неща от нас. Абонирайте се! Добре, subscribe!